18 декември имах удоволствието да присъствам на годишната конференция на Българското сдружение по конкурентно право. Темата на събитието бе силна конкуренция за ефективни пазари и ролята на националните органи по конкуренция. Организацията беше на много високо ниво с внимание към детайлите, включително чрез анкета за обратна връзка, с акцент върху воденето на част от панелите на английски язик. В дискусиите участваха редица експерти с различен професионален опит и гледни точки, което направи разговорите още по-стойностни. Събитието бе открито от доктор Екатерина Русева, учредител и председател на управителния съвет на Сдружението, която сподели, че Сдружението обединява юристи, адвокати, научни работници, представители на Европейската комисия, които имат трайни интереси в областта на конкурентното право, но още по-важно хора, които са готови да жертват от личното си време, за да работят за разбирането и развитието на тази материя в нашата страна. Следващият лектор бе доцент доктор Росен Карадимов, председател на Комисията за защита на конкуренцията. Той подчерта, че професионалната среда, в която трябва да се води този дебат, е изключително важна, а това опира до ясното съзнание за ролите и функцията на националния орган по конкуренция. Доцент Карадимов благодари за разграничението между регулаторите и националния орган по конкуренцията и отбеляза, че извън тази среда тази теза много трудно побива път, което води до най-голямото предизвикателство пред комисията в момента. Доцент Карадимов уточни, че става дума най-вече за прехода и предизвикателството с въвеждането на еврото и колосалните нереалистични очаквания от гледна точка на огромните правомощия на Комисията за защита на конкуренцията. И всички в тази зала много добре правят това разграничение, знаят в какво са фокусирани тези правомощия, знаят темповете, с които те се реализират, знаят процедурите, през които те трябва да минат, знаят много добре правата, които трябва да бъдат изцяло осъществени на страните, които не предполагат бързо, аварийно или пожарно решаване на конюнктурни въпроси. Допълни още той. Адвокат Кремена Янева бе модератор на един от панелите, който бе на тема събиране на доказателства за извършени нарушения и осигуряване на правото на защита от Комисията за защита на конкуренцията в България, равносметка и предизвикателства. С акцент върху правата на предприятията, адвокат Янева даде начало на дискусията за събирането на доказателства за нарушение на конкуренцията и за гарантирането на правото на защита в производствата пред комисията, като подчерта, че здравословната конкуренция не се поддържа сама, а изисква активен и ефективен контрол. А ефективният контрол означава нарушенията да бъдат разкривани бързо, ефективно и да бъдат санкционирани обективно. Първия панел участие взеха доцент доктор Иван Стойнев, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски и адвокат Димитър Данаилов, член на Комисията за защита на конкуренцията и адвокат Донка Стоянова. Доцент доктор Стойнев представи гледната точка на доктрината и примери от практиката, а господин Данаилов обясни от гледна точка на органа как стоят нещата. Адвокат Донка Стоянова представи перспективата на участващите в производството страни. Това са само малка част от акцентите на конференцията. За мен лично като адвокат в областта на конкурентното право тя бе много полезна. Ако и за вас тези теми представляват интерес, може да научите повече за Българското сдружение по конкурентно право и дейността му на сайта, както и да следите за предстоящи събития.